Без никакво значение за мен кога ще са изборите за президент. Това, което ме притеснява, че политическите партии абдикират от тези избори. Защото това, което до сега съм чул, е, че се търсят все някакви кандидати, които да са общи, да са на много хора, да са или такива, или такива. Аз не мога да разбера, ако разсъждаваме тогава, защо изобщо партиите ще издигат кандидати. Или има кандидати от страна на партиите, за да могат след това да кажат успели, не успели, или няма. Какво означава това? Граждански съвет да ти номинира кандидат президент или някаква обща коалиция да изберел някакъв човек. Който и да е той. Със сигурност в България има хиляди достойни хора. Тогава каква е ролята на партиите? Това мога да кажа. Аз мога да убива и утре кой ще кандидат за президент. Просто понеже ме дразните за този въпрос дълго време, казах септември. Така че със сигурност това не е и тема сега. Ние имаме да свършим много работа до времето, когато един месец занимаваме с кандидат президентски избори. И тук много ми е ясно как партиите ще отчетат кой е техният кандидат. Като до този момент заявяват, че ще търсят някой друг да им ги издигне. Така че приемам го като закачка, каквото се разберат в парламента, така дата да решат. ГЕРБ със сигурност има кандидат, вече казвам. Мисля, че знам. Добре. Не сте ли вие? Така, друго ще питате ли? Но не случайно, пак казвам, не случайно, така ги изчаквам, за да видя докъде ще им стигне, нали, фантазията в издигането на кандидат президент. До този момент основните сили, които са заявили, че всъщност няма да имат кандидат президент. Ще имат някакви, които хора ще изберат двойка, която всъщност няма да е от тях, а ще е от някой друг. Това съм чул. Съдете, ще водите ли разговори? Раданка наказва, че е избора на новия президент. Аз отдавна съм спрял да му обръщам внимание, какво казва Къне. Така че имате готов играч, просто гледате. Аз имам готов играч, но ако модата е такава, партиите да не участват в президентските избори, може и аз да отговоря на модата. В смисъл ще подхода по същия начин. Тогава, аз искам вие да питате и. Искам вие да питате и. Защо партиите не искат да издигат кандидати? Защо на практика цялата политическа система по този начин се дискредитира? Ако партиите са нещо лошо, ги закрием. Вие сте най-голямата партия, вие не предлагате. Как да не предлагам? В края на края ще го кажа, когато изпълнителното бюро, партията, решиме да го направиме. Аз не се вода по акъла на други. Но това, което виждам за сега като конкуренция, от страна на реформаторския блок заявиха, че гражданския съвет ще им номинира кандидата си, рече. Няма да носи никаква партийна принадлежност. Не може му се търси след това отговорност. По никакъв начин от никой. БСП заявиха, че ще търсят коалиция с редица партии и лидера не иска да поеме отговорност да е той кандидат. Не го право, не го упреквам. Това имаме към момента заявено. Ако това е модата, повтарям, ако това е начина да се издига кандидат президент, защо ще харчиме партийни субсидии тогава по тази тема? Сигурно ще има. Но просто сега е много рано. Сега е много рано да се говори за тях. И аз исках колкото може повече, и това е единствената причина, повярвайте ми, да изчакам последния момент, последните месец-два, за да може сегашния президент да си изкара мандата в необходимия комфорт. Виждате, непрекъснато идват президенти, непрекъснато той пътува, участва в международни срещи. Трябва да има авторитета, както президента Обама. Всички знаем, че няма да е президент след няколко месеца, но до тогава той изпълнява функциите и то с целият авторитет, който има неговата администрация. Това искам да постигне и аз. Не ви разбрах. Притеснява ли ви информацията за паравоенни формирования по границата и дали се взимат някакви мерки? Мисля, че тази тема преди месец и половина разискахме и от тогава нямаме такива проблеми никакви. We'll be right back.